Добър ден на журето, добър ден на организаторите. Като кмет на село Пещера, община Земен, област Перник, искам да поздравя кмета на град Пазарджик, на град Пещера Пазарджишко, извинявайте, като пожелавам на него, на неговия екип, на организаторите, че успеяха да създадат този уникален фестивал. И ние, като носиме същото име, село Пещера, както град Пещера, благодариме за поканата. Желаем ви успехи на ваш журе, на господин кмета, на организаторите. Да пребъде фестивала във веки веков! Амин!